Браво! На второ място е Кремена Иванова. Получава стек Gatorade. Така, и на първо място Кристина Бергова. Тениска. Тениските трябва да иззема първо размера и така нататък. Браво, поздравления, честито! Страхотни! Това е. Нищо де. Ай, следващия път. Така. Продължаваме с късна дистанция мъже. На трето място Иван Граховски. Така, получава артикули от Viva.com и нас. Така, на второ място е Траян Монев. Стек Gatorade. Така, и на първо място Жоро Вълков. За първи път. Мамо, бабо, дядо, имам ли първо място? Благодаря, това първи. Благодаря и на Жоро, на Диди и на всички организатори. Това е, като за първо. Браво, Жорка, честито. Снимка пред строя. Страхотни. Поздравления. Благодар. Добре. Браво, видяхте. Стига толкова, айде. Така. Сега продължаваме с средната дистанция. Днес беше 11 км. При дамите на първо място, на трето място започваме Славея Топалска. Славена. Като бирата обаче получава Gatorade. За трето място тук. За призовото второ място ваучер от Соломон и Спортбокс 50 лева на стойност Ана Стефанова. До сега е бягала на едно единствено състезание без травма, но това не е днес. Браво, Ана, 50 лева ваучер. Малко го объркахме тук в бързината, но няма значение. Така. И на първо място Снежина Стефанова, 80 лева ваучер от Спортбокс. Честито. Снимка. Благодаря. Така, мъжете, средната дистанция 11 км. На трето място Георги Георгиев Елби. Браво, Жорка! Получава стек Gatorade. На второ място друг Георги. Жоро Ланчев. 50 лева ваучер от Соломон.
И на първо място Мартин Недялков, 80 лева ваучер. Браво! Така, последната дългата XL дистанция днес беше 16,5 км. Дамите на трето място Малина Вацкичева. Стек Геторет. Стек Геторет. На призовото второ място при данните дълга дистанция XL е Галина Дженева. 50 лева ваучер. Браво, Галя. И на първо място машината Антония Григорова. 80 лева ваучер. Страхотни поздравления, аплодисменти. Така. И сега дълга дистанция XL, 16 км и половина. На трето място при мъжете Камен Тончев. Получава Стек Геторейт. Така, второ място. XL дистанция. 50 лева ваучер за Кристиян Кирилов. Кристиян вчера беше на второ място на рождения ден на Петка Маран. Второ място. Второ. Така. На първо място XL дистанция. 80 лева ваучер Иван Загоров. 80 лева ваучер от Спортбокс и Салмон. Честито на победителите. Страхотни. Супер! Сега продължаваме с